Здравейте! Очаква ни предимно слънчево и горещо време днес. Максималните температури ще бъдат между 31 и 36 градуса. В 15 области от Западна и Централна България са обявени предупреждения от първа степен за високи температури. След обед обаче над западната половина от страната ще се развива купесто-дъждовна облачност и в планинските райони ще има краткотрайни валежи, придружени с гръмотевици. В 5 области от югозападна България е в сила жълт код за възможни интензивни явления и градушки. На морето днес ще бъде предимно слънчево с слаб до умерен вятър, предимно от север-североизток. Температурите в курортите ни ще бъдат между 28 и 31 градуса. Морската вода е с температура 27-29 градуса. Утре ще има краткотрайни валежи с гръмотевици на повече места в Южна България. Дневните температури слабо ще се понижат. И в сряда очакваме да превали и прегърми в южните райони на страната. Максималните температури тогава ще бъдат от 27-29 градуса на запад до 35-37 градуса в Централна и Източна България. В четвъртък краткотрайни превалявания може да има в планинските райони на Западна България. През следващите дни вероятността за валежи вече намалява. Ще бъде предимно слънчево и температурите ще се повишат. Такава е прогнозата. Хубав ден от мен!